без купово коментарите на мача отвън. Ами, труден мач за нас. Така опитахме се да победим отбора на Витоша. Нашия отбор винаги излиза за победа. Не можахме така да вкараме нашите положения. Мисля, че ако беше паднал един гол, така матчът ще се разви по съвсем друг начин, но има и такива матчове и не винаги по-силният отбор побеждава. Имаше ли някакво подценяване от страна на нашия отбор? Не. Не може да става дума за подценяване. В България така силите виждате, че е един отбор, който добре е тактически е нареден и така изпълнява своите указания на треньора си и е дошъл за мен специално. Те дойдоха да вземат нещо и го постигнаха. Ние загубихме две точки. Това няма начин да има подценение. Последен кръг на редовния сезон, както ценяш представянето на Берое до момента и сега предстоят матчи от първата шестица. Очакванията до къде може да стигне? Берое така има един облик, един така стил на игра и до сега вървим така в възходяща линия. Надявам се и за напред да е така и да побеждаваме. Това е Но най-вече търсим играта, да изграждаме стила, който на така ни приляга с доста пасови, с контролиране на играта, с контролиране на топката и така да побеждаваме. Благодаря.